вече си сам, сине. Баща ти цял живот. Жана! Искам тази вечер да бъдеш с мен. Изчезвай. Кажи, че не обичаш. Кажи, че не обичаш. Кажи, че не обичаш. Добре, де. И друг път да не съм те видял повече тук. Няма ли да ме целунеш? Не. Аз някой ден, рано или късно, ще се оженя за теб. Сега живей. Не можеш ли да се обличаш малко по-свестно? Що ли? Какво не ти харесва? Какво не ми харесва? Я виж пешето как се изтупа. Толкова ли е сложно да си купиш такова яки? Такова? Пеше? Такова. Ела за малко. Айде.
Такъв. Свали шушлика. Ама защо? Утре ще ти дам парите за него. Още ли не си го свалил? Я. Опа. Скільки годує. Хубаво якенце беше. Френска работа. Ела, врато. А защо все пак го запали? Ще ти разправя. И друг път никога не ме занимава с такива изкуствени буклуци. Даже и да са вносни. Ясно ли? Хайде. Обърни се. Защо? Обърни се, обърни се. Обърни се. Добре. Още не съм бил в милицията да си получа паспорта. Как може да направя всичко това с теб? Защо? Еми, сега как ще подпишем гражданското? Какво се смееш? Сигурно съм яла нещо смешно. Затова. На тебе ти е смешно. Ще видиш, като си взема паспорта. Обичам те. Луда съм по теб. А откак запали онова яки, просто безумно те обичам. Romeo, at what o'clock tomorrow shall I send to thee? At the hour of 9. I will not fail. Oh, 'tis 20 years till then. Romeo! I forgot why I did call thee back. Let me stand here till I remember it. I shall forget to have thee still stand there remembering how I love thy company.
And I still stay to have thee still forget, forgetting any other home but this. Parting is such sweet sorrow that I shall say good night till it be morrow. И ние сме като тях. Пречат ни обстоятелствата. Ромео и Жулиета. Ромео и Жулиета от Панишар. Това са глупости. Защо да са глупости? Това е живота. Това е кино. Тия двамата така да се обичат. Имаше нещо така. So well, bless my soul, and what you want with me? I met you like a man on the phone. I'm right there, macking, and you wanted to pose. I'm in love. I'm all she got to lose. Значи 2 години. Няма как. Не въртай се около майка ми. Тя не ме обича. Ела. Майко, запознай се, това е бъдещата ми жена. Обичай я. Моля те, да го обичаш.
Това момиче не е за тебе, сини. Ама, че си глупава ти, бабке. Той е мой. И винаги ще бъде мой. А аз от тази вечер ще остана тук и ще го чакам. Искам да ме целунеш пред майка си. Целуни ме. Искам да й докажа коя съм и коя в край на краищата ще бъда. Закопчай се. Закопчай се! Добре, нека да остане. След година-две тук, виж, и ние сме се преместили в нов блок. Майко, част това нещо и за цяла седмица не мога да го изям. Яш, че ти си мирничък, сине. Щях да забравя. Оплела съм ти нов пуловер. Стани да те видя. Я? Харесва ли ти? Много е хубав. Я ръкава. Много е хубав. Благодаря. Добре. Аз до вечера може и да закъснея. Не ме чакай. Къде е Жан? Отде да знам. Аз съм само хазаин. Казвай. По това време виж барчето на Балкан. Ела, ако обича за малко. Какво искаш, бе, педрас? Иване! Трябва да си оправя по някакъв начин лицето. След 2 дни започвам работа, като секретарка. Никъде няма да започваш работа. Лъжиш се. Това място съм го дебнала цяла година. Кога ще се оженим? Когато си уреда положението.
А любовта ни? Любовта няма нищо общо с това. Мога ли да те помоля нещо? Да. Да отидеш да провериш какво става с гарсониерата ми в младост. Добре. Добре дошъл на Софийска територия. Не се притесняй, младеж. Когато вали ни асфалта, живите сме така. Това отдавна не вали. Ами, само така ти се струва. Вие кой точно бяхте? Иван, попрекор Кондор. Ами сяда, Иване. И защо точно искаш да те премести? Защото ония бригадира не ми е симпатичен. Абе, аз съм дошъл тук да работя, не да си клатя краката. И сега ще ми кажеш, че асфалтаджиите са се завряли в стаичката си и играят покер. Така ли? Не съм казал такова нещо. Добре, добре. Но всички бригади са в пълен състав. Болни няма. В отпуск никой не е излизал. В момента просто няма никаква възможност. А ние тарикати, аз рано или късно ще ги изгоня. Но сега сме закъсали с покрива на цеха и се налага да ги търпя. Ясно ли ти? Не ми е много ясно. Другари Гюров, търсят ви на другия телефон от обединението. В кухнята. Донеси ми вазата. Не там, тук. Добре ли? Слушай ме внимателно, младеж. Седнах на твоята маса, за да ти кажа, че ние бачкаме за мангизи. А и ти си дошъл за мангизи. Нали така? Така. И ако си траеш, аз, твоя бригадир, го гарантирам, че ще те напълня гушката. Да, ама ти не си ми симпатичен. Какво искаш да кажеш, бе, пикльо? Искам да кажа, че ако не се уметеш моментално от масата, ще пребия. Чакай, бе, младеж. Изчезвай. Добре, де? Добре. Плати си водките. Добре, де? Иване, имам една молба. Да? Не трябва да оставаш да спиш тук. Моля? Само така може да се обичаме истински. Ти да си имаш своя живот, аз мой. Би ли ми обяснила какво точно искаш от мен? Нищо. Абсолютно нищо. За сега.
Откъде ги имаш всички тия? Рокли, връзки, мангизи? Това си е лично моя работа. Освен това бързам, Иван. Някой да ти е казал, че така далеч не се стига? Закопчай ми копчето. Ти какво искаш? Да стоя по нея съборатина при майка ти. И да нямам стотинки да си купя цигари. Мерси. Или може би ти ще ме храниш? Ти нямаш пари за едно малко уиски. И освен това не работиш. Ще започна. За 150 лева. Само обувките не можеш да ми купиш. Това ли е основното в живота? Връзки, пари, кореком. Слушай, да се разберем веднъж за винаги. Аз може още да те обичам, но това не означава нищо. Абсолютно нищо! Няма да ти позволя да определяш как да живея. Ще правя каквото си поискам, както си поискам и с когото си поискам. Ясно ли ти е? Виждам те! Идиот. Ванка, ти си кръгла идиот. Си, бе! О, Жоре. Здрасти. От кога не сме се виждали, а? Не кажи ли, че от казармата? Това посока си. Никак. Айде тогава. Тръгвай с мене. Абе, растат хората. Обаче и аз съм добре, не се оплаквам. Пада по някой друг лев. Обаче, спомниш ли си го на копеле Симо? Едно време му викахме лорда. Сега е бармен на златните пясъци. Оня ден возих един клиент до там и го видях случайно. Падна ми шапката, братче. Коли, жени. Изобщо, какво да ти разправям? Това е номера. Или Балкан Турист, или ако не става там, при нас, такситата. Жоре, имаш ли да ми дадеш? 10 лева. Как? Готово, бе, Кондоре? Ето ти 20. Черпи се за мое здраве. Айде, че мен работа ме чака. И да се обадиш, Ще ги върна. При първа. И аз стига си се занасил. Не се излагай, бе. И да се наканиш да се обадиш, обади се в гаража. Там всички ме познават. Айде, чао. Чао. Какво искаш? Имам гости. Добър вечер.
извинявай. Повече няма да ти досаждам. Между нас всичко свърши. С Богом. Чакай, моля те, спри. Никой, който да може да ми помогне. Искам да имам. Искам да съм богата. Иначе няма смисъл в живота. А какво ще стане с нас? По-нататък, като си уредя положението, като си стъпиш ти на краката, ще мисля. Ти просто не ме обичаш. Жана. Глупичо. Че аз ако не те обичах, още утре можех да се оженя. Например, за онзи архитект. През ден ме навива. Щял да се разведе и да се ожени за мен. Аз не искам. Защото те обичам, разбра ли? Тебе обичам. Ела, поседни малко при мене. Ще седна, Даш. Отдавна си ми симпатичен. Аз тая вечер ще умра. Аре се, глупости. Защо работиш в тая болница? Все някъде трябва да се работи. Искаш ли да ти купя нещо от павилиона? Съжаляваш ме, нали? Ако случайно ми се размине днеска. Само ако ми се размине. Ай, стига глупостите. Ти откъде си? Това вече няма никакво значение. Най-добре е да си избиеш тия мисли от главата. Добре, добре. Щом толкова се загрижил за мене, донеси до вечера малко водка. Добре. Това вече е друга работа. Имаше.
Моните! Моните! Остави ме! Остави ме! Остави ме! Иване! Успокой се. Успокой се. Успокой се. Иване, успокой се. Така. Кой е? Кой е? Аз съм. Ела, ако обичаш да ми изтъркаш гърба. Какво да ти изтъркам? Гърба. Да ти изтъркам гърба. Хайде де. Идвам. Къде изчезна толкова време? Елате! Правил ли си любов, Авано? Не съм. И аз също. Чакай. Трябва да смена туалетната чиния. Няма кой да ми я купи. Аз ще я купя. Трябва да е небесно-синя. Имаше? Освен това, някой трябва да ми поправи мелничката за кафе и да купи билет за самолет. Шефа заминава на някакво съвещание. Имаме една важна среща. Дай пари. Останалото остави на мен. Наистина ли? Щом ти казвам. Добре. Това за туалетната чиния. А това за теб. Не мога да гледам как се притесняваш. Моля ти се, мога и сам да се оправям. Добре. Вземи ги назаем, като имаш ще ми ги върнеш. Назаем може. Така. Добре, тогава. Другата седмица ще проверя. Имате ли небесно-сини туалетни чинии? В момента нямаме.
Отдавна не сме получавали. Проверете през другата седмица. Нямаме, след 1 месец се обадете. Какво става? Няма. Няма за такива като теб. За такива румеовци като теб никъде нищо няма. Ясно ли ти? Толкова ли ти е нужен този небесно син буклук? Да. Ти си една жалка, комплексирана нещастница. А ти, бе, ти какъв си? Майната ти. Аз поне имам достоинство. Достоинство. Достоинство има този, който е някой. А ти си никой. Абсолютно никой. Ясно ли ти? Гади ми се от тебе! Гади ми се от тебе! Не мога да те гледам! Гади ми се от тебе! Ето ти парите! Ето ти скапаните 100 лева! Не мога да те гледам! Гади ми се от тебе! Не мога да те гледам! Какво ще обичате? Едно слънце. Имаме само внос. Нищо. Извинявай, че се прибирам чак сега. Бях с приятели. Яденето ти е истина. Да го притопли ли пак? Не. Не съм гладен. Не съм гладен. Майко, до сега не съм те молил за нищо. Но се налага. Он е твой пръв братовчет. Още ли работи като шеф Балкан турист? Не знам. Провери. И го питай, ако има възможност, да ме назначи някъде барман. Като бях малък, той много ме обичаше. Добре, сине.
Guten Tag. Карай към Банишора. Ще не кажеш, че си наши момче, браче. Откъде така? От Горбет. Добър вечер, сам ли си? Здрасти, Саше. Сам съм. Заповядай. Благодаря. Какво желаеш? Както обикновено. И после заминахте с опит. Несериозна работа. Няма да ги чакаме. Тук съм. Здравей, Кондор. Здрасти. Здраве. Заби ми се тебе. Да? Няма да се напиеш. Виното е леко. Добър вечер. Добър вечер. Мой приятел да ти. Мога ли да поканя? Само. Заповядай. Трябва да поговорим. За какво? Става дума за много пари. Това не ми го знаеш. После.
Колко са? 40 000. Винаги си мислил само за това. Както и ти. Аз все още те обичам. Аз винаги ще те обичам. Но се чувствам безкрайно уморена. От всички и от всичко. Да, наистина. Ти си глупак. Дори и да предположим, че не съм те обичала. Аз винаги съм те харесвала като мъж. Дори и тук. Тази отвратителна дупка. Какво общо имам аз тия твои пари? С тези пари аз искам да те купя. И каква е цената от моя страна? Имаш ги моментално половината, когато сключиш граждански брак с мен. Простак. Ти цял живот си бил един простак. Нямах друг изход. Ще ми спредеш надолу по стълбите. Помисли си добре. Значи реши да се прибираш към София? Да, бе, мръзна. Еми да, 10 години са това. То сега махалата не може да я познаеш. Нови блокове, нови хора. Наскоро и на мен ми дадоха нов апартамент. Ожених се за една много свестна жена. Зато вече и на мене ми е време. Говорих с нашите в управлението. В момента хубаво място няма. Обещават нещо. Новия хотел, ама след 2-3 години. А в бранша като новобранец не ви се започва. Та затова, ако стане при вас, временно. Ясно. Лошото е, Гондоре, че при нас всичко е попълнено. Но аз вярвам, че ще се уреди. Просто трябва да се проверява. Те там са мои хора. И може да бъдеш почти сигурен, че до 1-2 месеца сигурно ще стане. Ето е жената и детето. Значи разбрахме се. Добре. Ще ти се обаждам по телефона. Ако има нещо, знаеш ми това. Айде, чао. Чао. За какво плачеш? Тия твои сълзи ми напомнят бивш дъжд. Ние трябваше наистина да се оженим тогава. Но бяхме твърде бедни, за да си позволим този лукс. След това всичко се обърка. Ти замина за морето. Аз ти вярвах. Аз продължавах да те обичам. Ти започна да се държиш с мен като скура. Идваше за няколко дни и си отиваш. И се оказа, че ти никога не си ме обичал. Никога.
Само аз и знам какво ми е била през тия 10 години. Някой ми беше казал, че се забърка. Нещо с милицията. Глупости. Аз поставих условието си. Да или не? Престани с твоите тъпи условия! Аз не мога да продавам любовта си. Най-малкото пък на теб. На теб, когато обичам. Пък и да я продам, какво ще спечелиш ти от това? Да, права си. Да не говорим повече за това. Помниш ли, когато изчезна изведнъж от гарсониерата? Аз те търсих навсякъде. Обиколих цяла София. Ти постъпи под. Аз бях млада и глупа. А аз, за да ти отмъстя, си намерих приятел с Пежо. Защо не си купил кола? Защото не съм се сетил. Всъщност, ти не си такъв голям любовник, за какъвто се мислиш. Аз имах един... Това няма значение. Ще ми купиш ли кола, ако наистина се оженим? Това уиски не ми харесва. Аз пия Джони Уокър. Мила моя, аз пристигнах от морето тук, за да поставя едно единствено условие. Ако ти тук, в този бар, в тази нощ, не ми дадеш отговора си, билета за обратния самолет е вече в джоба ми. Ти си един... Но аз все пак те обичам. И ще се омъжа за теб още утре. Без да се докосна до парите ти. Да, без да се докосна. Саше? Моля? Бутилка. Джони Уокър. Благодаря. Чудно красив е. Красив, ама не му е мястото на брачна церемония. Защо? Как защо? Водолей е знак на непостоянството. Суеверие. Страхотен е, Жанче. Знам. Прилича на кинозвезда. Много ли те обича? Сигурно. Колежките ми от службата се интересуват дали много ме обичаш. Тя е моята съдба.
Това е всичко. Прибери си парите. Благодаря ти за удоволствието, което ми достави. Би ми почерпила едно малко уиски, докато си поръчам таксито за самолета. Тогава ще минем и без уиски. Ти никога не си ме обичал. Никога. Не мога. Не мога да живея без теб. Цял живот съм бягала от теб. Защото не мога да си представя живота без теб. Как ще ми го докажеш? Не се ли омъжих за теб? Все още не. Добре. Ще замина с теб. Тази нощ. За морето. Ще замина където кажеш. Тогава все още, може би, има някакъв шанс. Ще ви дам ключа от луксозния апартамент на 10-ти етаж. И още веднъж честит. Мерси. Както виждам, и ти си се научил добре да живееш. Може би. Заедно ли ще спим? Не. Този път ние с теб няма да спим. Ще се опитаме да наваксаме загубеното. Колко си хубав. И ти.
За какво мислиш? За нас двамата. Искаш ли да се повозим? С лодката на спасителите. Да, запали ми. Имам чувството, че си нереална. Наистина ли? Сега си като Жулиета. А аз съм едва ли не Ромео. Защо не се радваш? Че сме заедно, че се обичаме. Сигурна ли си? Ваню, ти си невменяем. Ти никога не можеш да бъдеш щастлив. Искам да се връщаме. Чуваш ли? Искам да се връщаме. Винаги ти се е изплъзвало най-главното. Много добре знаеш, че нашия брак за нас не означава нищо. Абсолютно нищо. Какво ще правим до вечер? Ще се опитам за последен път да заложа на рулетката. Искаш да имаш неприятности? Глупости. Всички ме познават. Освен това, нали караме меден месец? Твои са. Всичко е твое. Знам. Но това не ме прави по-щастлива. Нали искаш и някога да бъдеш богат? Да. Какво е това там? Не знам, може би снимат някакъв филм. Сигурно е интересно. Искаш ли да погледаме? Не. Аз се прибирам в хотела. О, ти какво правиш така? Гледам. Как създават илюзии. Глупости. От кога си тук? Няма значение. Изглеждаш много уморена тая вечер.
Искаш ли да пинем нещо? Да се поразсеем? Може. Хайде. Ало? Ало? Жоро вкъщи ли е? Обажда се един негов съученик, Иван Кондор. Нощна смена, да. Предайте му, че съм го търсил. Аз ще се обадя между другото пак. Той знае, става въпрос за работа при него. Такситата. Да, благодаря ви много. Да, извинявайте, че е толкова късно. Да чуваме. Здрасти, Кондоре. Здрасти. Здраво. Можеш да запалиш тия пари? Както на времето. Запали онова ябли. Ти си луда, нали? Не можеш, Ромео. Знам. Искам да ме целунеш. Ела. Искаш да те целуна? Искам да ме целунеш. Както тогава там в стаичката. Както тогава там в стаичката. Да. Ромео. Ти искаше да се подиграеш с мен. А подигра себе си. Защо ти трябваше да правиш всичко това? За какво ти беше нужно всичко това? Нима не виждаш, че аз те обичам. Обичаш ме, нали? Обичам те. Аз исках на всяка цена да те спечеля. Независимо от това по какъв начин. Любов моя. Може да ме сметнеш за луд, но това беше моята единствена мечта. Ако ти действително ме обичаш, аз съм длъжен да ти кажа истината сега. Когато поиска да ги изгорят тези нещастни пари, аз не мога повече да те лудаш. Иване.
Всичко е крадено. Така си знае. Аз искам да живея с теб. Но трябва да започнем всичко отново. На чисто. Това е пълен абсурд. Нищо не може да върнем обратно. Нищо не може да върнем обратно, чуеш ли? Господи. Целият ми живот отиде по дяволите. Целият ми живот отиде по дяволите! А моя! Дори сега се опитваш да се подиграваш с мен. Аз ли ти се подигравам? Да! Аз ли ти се подигравам? Мразя те! Мразя те! Мразя ви! Всичките ви мразя! Мразя ви! Всичките ви мразя! Мразя ви! Всичките! Аз ли ти се подигравам? Аз ли ти се подигравам? Аз! Аз ли ти съсипах живота? Аз ли? Аз ли ти се подигравам? Аз ли ти съсипах живота? Аз ли ти съсипах живота? Аз ли? Не можем да започнем всичко от начало! Можем да започнем всичко от начало! Не можем! Можем! Жана? Жана? Ани? Да? Жана да е излизала от хотела? Тя си замина. Кога? Преди около половин час. Каза ли нещо да ми предадеш? Не, нищо. Ами тя е в отпуска. Нали сте на сватбено пътешествие? Да си виждал Жана случайно? Не е идвала отдавна. Жана! Да е тук. Няма. Знаеш ли какво е болка, Жоре? Болката идва тогава, когато не можеш да забравиш. Разбираш ли? Не можеш да забравиш самия себе си. Аз просто исках да проверя. Реших да си направя експеримент. Експеримент с нашата любов. Реших да проверя. Събрах пари. А накрая казах, че парите не са мои. И тя избяга. Разбираш ли? Предало ми е ясно.
Абе така, като те слушам, крайно време да приключи тази история. Другия месец ще имаш чат при нас. И аз вече не знам с кого не съм говорил. Така че може да смяташ работата за сигурна. Вече е време да се прибирам в гаража. Ортака ме чака. Айде. Чао. Вие сте Иван Петров Чунов, нали? Да. Гражданката Видова. Това са разписките, които Чунов е подписал на двама свои колеги. За взети от тях заеми. От единия на сума за 7000 лева. А от другия за 6000. А това е най-важното. Спестовната книжка на Чунов, в която преди няколко месеца той е внесъл сумата от 14 000 лева, получени от продажбата на наследственото му дворно място и къща. Като прибавим към тях и 7 000 лева, които цял живот са били внасяни на негово име от наскоро починалата му майка. И като допълним и това, че Чунов също имал някакви спестени пари. От цялата тая работа излиза, че въпросните 40 000 лева са негови собствени пари. Имате ли да кажете нещо по това? Освен това, ревизията, която беше извършена от финансовите органи, не установи никакви злоупотреби. А вие? Вие просто сте се оплашили, тъкмо по тая причина сте отишли в милицията. Но не сте отишли, както твърдите, за негово собствено добро, а да застраховате самата себе си, за да не ви уличат и вас в съучастничество. Така ли е? Не знам. Хвана ме страх. Помислих си, че той тия пари ги е... Не за това. Не беше за това. Макар че аз наистина го обичах. Но сега давате ли си сметка, че при това положение той на свой ред може да ви даде под съд за клевета? Той няма да направи това. Той не може да направи това. Макар че аз постъпих подло. Аз не вярвах. Аз не вярвах. Аз не вярвах, че може да започнем всичко от начало. Без грешките. Без глупостите си. Аз продължавам да не вярвам в чудеса. Аз не вярвам в чудеса. Не вярвам. Макар че страшно ми се иска. Разбирате ли? Аз съм виновен. Аз съм виновен. Страшно съм гузен и се чувствам безкрайно виновен за онази нощ там на плажа. Държах се като простак. И... Ти... може би... Винаги съм те харесвал по друг начин. С тебе съм се чувствал добре. Било ми е приятно просто така. Да седим и да си приказваме. Именно такава. Ти си моят тип. Ако мога така да се изразя. Да не знам. Винаги съм се чувствал самотен. И в моята работа. Ето, вчера, например, на премиерата. Той е фалш. А с тебе ми е приятно просто така.
човек понякога прави неща, за които не е допускал, че е способен. Нали? Чакай, какво правиш? Какво правиш? До кога, бе, Иване? До кога? Писни. До кога ще плащам аз? И кога най-после ще започнеш работа? Или ми обяснима какво точно искаш от мен? Нищо. Абсолютно нищо. Когато имаш пари за една малко уиски, тогава ще ме каниш. Сметката, моля. Саше. Да. Стой. Ама... Защо? Защото сега ти трябват. Къде живееш да ти ги... Ей, къде ти върна парите? Чуваш ли какво те питам, бе? Къде да върна парите? Абе... Паровец скапан. Подаръци ще правиш. Скъпаняк. Добро крушение, момчета. Жана.